Няма пряка заплаха за България от напрежението в Близкия изток. До този извод са стигнали участниците в съвета след 3 часа разговори при закрити врата. Ние трябва да си даваме сметка, и това разгледахме подробно на съвета, в какъв регион се намираме и какво можем да очакваме като тенденции в развитието на средата на сигурност. На север е Украина, на юг е Близкият изток, на запад са Западните Балкани, на изток от нас е Кавказ. И ние сме в центъра на този по-широк регион на нестабилност. Всичко премина в дух на единомислие, което е добър знак, че институциите работят заедно. Да бъдат спокойни българските граждани, всички мерки, които трябва да се вземат. Но заради влошената среда на сигурност в Близкия изток, службите у нас са в повишена готовност за опазване на страната ни. Повишава се рискът от увеличаване на миграционни потоци към нашата страна и възможността от извършване на терористични атаки. Потенциална опасност от мигрантска вълна има, но в момента потоците, които са към България, са в нормалния си размер, т.е. много нисък, и тяхната структура е познатата — Афганистан, Сирия и Марокко. Участниците в Консултативния съвет по национална сигурност са приели почти с единодушие и мерки. Първо, да продължи прилагането и при необходимост да се засилят предприятите превентивни мерки за недопускане на терористични актове на територията на страната. Второ, да продължат усилията за евакуация на българските граждани от региона на конфликтите, да се набележат и при необходимост приложат допълнителни мерки за охрана на държавната граница. По време на съвета е взето решение да бъде написан закон за националната ни сигурност, който всеки български гражданин да може да се включи при нужда в опазване на родината ни. Държавният глава обясни, че има спешна нужда от нови курсанти в състава на армията. За новините ОНР, Аксения Мирчева.